Средната класна стая е библиотеката на Нов български университет през лятото. Тя отваря врати от 1 юли до края на месец септември. Учениците ще имат възможност да ползват библиотечното пространство, в което ще могат да четат книги, да гледат филми, да слушат аудиокниги. Тази библиотека със сигурност е полезна и доста по-модерна от повечето. Ние сме загрижени за младите хора. Искаме през лятото те да прекарат ползотворно своето време. Хем полезно, хем приятно. Мислиме, че тук има възможност това да го постигнат. По този начин ще се запознаят и с възможностите, какво предлага един университет, какво им предстои, когато тръгнат по пътя на висшето образование. Какво е полезна библиотеката и какво ще ползваш от нея? За мен специално е полезно с това, че има много книги, които може би не можеш да намериш на други места, може да нямаш възможността да ги закупиш поради скъпата им цена, а тук имаш възможността да ги ползваш. Ако искам, примерно, един ден да дойда без никаква ясна идея какво искам да търся, мога да прекарам някакъв съвсем приятен ден, примерно в компютърния център или да се намеря някаква книга на момента и да си я чета цял ден. Самия начин, по който ние държим книгата, това не може да се замени усещането да държиш книга с това да четеш книга по интернет. Имат възможност да четат както от хартиените книги, така и от нашите електронни ресурси. В зависимост от техните предпочитания, на тяхно разположение са компютърни зали, зала с екран, на който ще могат да гледат нашите филмови колекции. Така че наистина имат възможност да си изберат каквото предпочитат. Лятната класна стая ще работи всеки ден от 9 до 5:30, без събота и неделя. На електронната поща ще им бъдат изпратени електронни пътеводители. Това са списъци с литература, задължителна, което те трябва да прочетат през лятото, за да се подготвят за своите класове 9, 10, 11 и 12 клас. Библиотеката на Нов български университет е готова да посрещне всички ученици между 9 и 12 клас.